и днешното видео с моят приятел ще играем SCP Lab и в момента ще направим сървър, в който ще почнем нова игра. Това са чудовища, ако някой не знае, чудовища, които са толкова много, че са много. И едно от чудовищата, които ни уби преди като тествахме играта, е едно чудовище, което се нарича, как му беше името SCP, не помня какво беше, което като не го гледаш, идва за теб и ти чупи врата и те убива. Да, и това ни уби предния път, той че сега ще пробваме пак да играем и ако нещо стане, ще стане и ще го видите. Казвайте за още интересни игри. Нямам сега как да ви покажа моя екран, тъй че моя приятел ще снима от неговия екран, той ще ме виждате. Така. Я кажи, сега ти казвам кода. Казвай, Е. Да. JJ. Да. ЕБ. Тук има много саунд ефекти. Добре, ето ни, изчакай малко пак. Може да пускаме лайфове на играта и да играете с нас. Може ли утре хора от към 9 нещо до 10-11 часа, може би ще има лайф на тази игра. Но може и да играе нещо друго, може и да няма дори лайф. Не се знае. Не се знае. Тъй, че ако нещо има лайф, идвайте и се забавляваме. Моят приятел ще пусна лайф, защото аз още нямам камерата. Да, той ще пусне лайфа и ще го гледа. Той ще ви казва коментари, ако искате нещо ще ви дам някакви отговори и такива неща. Но сега ни зарежда играта и ми върви с 300 FPS, тъй че май е добре. И моля се да ми зареди, защото предишните пъти ми крашваше и не беше да зареди. Май, молата, ще заредиш, нали? Моля. Разбрахме, че има чудовище, което е 939, което всъщност тежи 250 кг. Да, не е много приятно и пуснаха ли с играта? Чакай само малко. Добре. Вент. Все това е хора, т.е. ето тук е това е място, където това нещо е избягало. И то сега е някъде в тази конструкция. Тъй, че ние сега трябва да го намерим. И също се знае какво трябва да правим, защото ние играхме малко само доколко да видим дали играча ми тръби. Готов ли си? Ей сега. И Тънчо. Това ти е приятел. Така. Влезнах се в Дискорда от лаптопа за 3 секунди и после ще се обадим на Лъчезар оттам да си говорим, защото много трудно. Така ще говорим от нормален телефон. Така. Айде. Може да правим, че не чух? Сега може след малко ще се обада от компа, от лаптопа, защото сега си току-що си направих. Си влезнах в акаунта на Дискорда. По Дискорд ще говорим. Да, ма после. Добре, хора, нека да започваме, да не се бавим. Добре, чакай да си махна ескейпа и айде тръгваме. What's up, guys? It's cool, I'm Delio. О, what? Кой говореше, бе? Кой говори, бе? Alright. Не чуй. Alright, full the boy и нещо такова. Ето го, ето го! Вижте го! Вижте го какъв е такъв! Вижте го! То се телепортира някъде. Видяхте ли го какъв е картоф? Между другото, хора, абонирайте се за канала, лайкнете, споделете. Ще ми намери, ще ви го праха този картоф да ви изяде. Внимайте. Ще ви намери, ще ви праха картофа. Добре, имаме елевейтър, който още няма да ползваме. И сега сме натам. Тия шокове са много гадни, защото предишния път бъгнахме. Така. Айде, Сенчо, минавай. Там. Добре, вече в сейф зона. Дай да направим това, дето бяхме направили на стената. Добре, ето.
стена, аз съм зад стената. Късотя! Добре, плъгери, мои плъгери, ще ми наричам плъгери, за да може да сте моя плъг тим, той ще плъга и аз. Плъг тим! Може ли да ми наличам? Плъг тим! Мамо! Дай пак да фото. Добре! Какво става, бе, картоф? Какво ме гледаш на криво, ей? Брат, пиче, бах ти! Гледай го! За кой съм мърда? Ела съм стора! Той сега това ще ме подгони нарочно. Добре, дава, аз съм стора. Аре, ела да сяде! Майка ти, да. Без да искам. Викам, аз съм стора. Пак ли? Хора, ар да минаваме играта с сенсора. Искаш ли? Да е по-забавно. Той е другата част. Отиваме сега в другата част на играта, дете е най-страшно. Ами не, най-страшно е страшно. Клипа не е много за хора с слаби сърца, защото... Да, ако сте слаби сърца, по-добре да играете в момента. Добре хора, това е аз от друго ниво, което не съм видял. Ние просто някак си имаме топки. Да, ние поне имаме топки. Тук ще има някаква SP, буквално сега ще има. Трябва ни карта. Ето го Алберт Айнщайн. Да, ето го. Ето го моите пуки. Пуки. Пуки Кинг. Добре. Има умрял човек. Добре, дела. Чакай да го преджоба. Има карта. Каква му е картата? Някакъв сега ще видя, ела. Ей, тук има такова за карта, ла. Карта левел 1. Да, но не му заключва така. Чакай. Ето е левел 1. Добре, тук претърси си навсякъде. А сега то гей да не дойде. Ей, аптечка и има и още една карта. Той сега то да не дойде само, че. Едва ли? По-добре да твори там. Добре, хора, значи бактерия и аптечка. Окей. Добре, хора, тук е между забавната игра, просто не е за слаби сърца. Това е единственото, което трябва да знаете. Ела на тука. Готов ли? Как ти има някакви листоки? 3. Добре, идвай бързо! Винаги затваряме вратата, защото не се знае кое и какво става. Така, отглеждаме се на къде? Чак на къде? Натам или натам? Добре, натам. Искам си избрам натам. Тим плюгри в момента. Чакай да си поема дълг, чакай. Тук има SCP. Бати сладка, той е SCP. Трябва да го гледаме. Не трябва да го гледаме. Как да влезем при него? Не трябва да го гледаме. Трябва да го гледаме. Не, виж, пише да не го гледаме. Къде? Еми ето го, Object Safe, за да се спасим трябва да не го гледаме, защото той ще ни промъкне в мозъка и амора, да знам. Добре, няма... Ей тука. Да, трябва ни крата тая, не е това левел. Тук е по-голям левел. Ела. Иначе... Някъде друга да си излюбили. Май сме... Там защо е отворен? Защо ти да е бала? Яла тука. И тука се е отворено. Нямам дъх. Лък! Ивай! Не, това е тъпото на играта, че трябва да си таковате дъх. Добре, чисто. Тук ще има нещо, Чай да взема картата. Аз се изподобя едно. Намерих още нещо тук. Айде, взех нещо. Аз взех нещо също. Взех хилове. Аз намерих карта!
Я дай да видя. Това е нещо като телефон, бе, брат. Да, нещо като телефон, обаче е карта. О, не, там майче има нещо. Не знам какво е. Това е, брат! Окей, мисля, че знам да къде е това. Това майче... Имам стотинка, брат! Имам стотинка, ела. Брат, изкарах се такова, мислих, че това е 200 кг чудовище, брат. То тук свърши. Плюгари, не ми харесва това. О. Там ще затворя. И тук е отворено. И там и тук беше отворено. Да. Чакай малко. Ние се връщаме, брат. Не. Да. Това е същото място. Дайде пак да намерим асансьора. Чакай малко, гледай сега. Лучо, Айде, взех ти написка. между другото аз научих един трик. Где имам кече? Защо си клекнал? Окей, виж. Ако не иска той да ти даде просто нещата и така го правиш и готово. Не, тихо! Добре, някаква как да го изпила? Дори ми пише в Дискорд, че играеш и си пила, брат. Добре, как да свързвам неща? Как? С това там да качи Добре, дай да вземем асансьора да се върнем. Добре. Обаче там няма нищо, там нищо сме разучили. Да бе. Не! Пак е! Ето кеч. Това не е асансьор. Това беше ли? Къде е асансьор? Тук не сме били, Лучо. Да. Тук има SP, тук има SP, тук има SP. Къде? Ето, там пише, че може и да има. Има майче SP. Там има шахта, дай влезнем да видим, дай да влезнем. Там вътре няма изпи. Окей, има, дай да видим. Дай, влизаш. Готов? Влизай ти, бе! Добре, с затворени очи влизам. Не, няма нищо. Да се радваме, че... Намерих още една карта. Какво още има? Още нещо намерих, стотинка. Имам стотинка земя. Виж, вземи ми от тази карта, бе! Не мога да те взема. Ти си хвърли картата. Ugh!